ученици. Днес с нас осмокласниците на основно училище Петко Рачев Веките, последния прощален звънец. Дните минаваха, часовете отмитаха. Учила се езици разделен клас. Остава празната класна стая, която още дълго ще пази спомени за знаещи и незнаещи, за смяхите сълба, за комични и трагични ситуации. Стая, в която момичетата и момчетата от нашия клас тръгват по своя път. Ние не се разделяме окончателно, основното училище, за своя втори дом, който сме прекарвали толкова дълго време. Продължение на цели 8 години, който така сме обикнали. Всеки отребяхме вълнение и ние осъзнаваме, че този ден е много по-различен от всички години в живота. Днес всеки поема по своя път, но през целия си живот ще поглеждаме назад, защото тук между светлата страна на класната стая сме оставили частица от себе си. На вас, като наши учители, ние дължим огромна благодарност, защото вие ни научихте на това, как трябва да носим отговорност за своите действия и постъпки, какво означава разумно решение и какви трябва да са изкустите отношения между хората. Защото вие ни научихте не само да са учениците, вие ви казвате повечето време с нас, училище и така се превърнете в наши хора родители. Дълбоко пред вашата солидария. Огромна обича на децата и смисъла и велико търпение, проявени в работата по изграждането на България, на бъдещето на България. Оставаме всеки от нас да се съседи си огънчето на любовта към знанието и към учебата. Ето вие се правите в нас. Ние винаги ще носим със себе си